Затова първата цел на ГОРД е консолидация на гражданското общество, с чиято подкрепа демократичните форми да се изпълнят със съдържание, да се премине от формални към същностни права. За да създадем гражданско общество, което може да противостои на клиентелизма, на корупцията, на мафиотските структури, които проникват в политическата и икономическата сфера. Защото именно съчетанието между слаби държавни структури и недоразвито гражданско общество доведе до така наречените мафиотски структури в страната. Тези структури, които изместват неефективните държавни ведомства, за да се стигне до сегашното абсурдно положение, при което мафията си има държава. За да не бъде разбран погрешно, искам да уточня, че намерението ни не е да сложим край на управлението. По-скоро трябва да го накараме да работи за нас, да работи с нас, а не върху нас. Да стои редом до нас, а не да ни възсяда. Държавното управление може и трябва да създава възможности, не да ги потъпква. Трябва да стимулира производителността, а не да я задушава. Това е, колеги. Ако имате някакви въпроси, отворени сме за въпроси. Господин Маринов, Валентин Иванов, Нова българска телевизия. Ще участвате ли в предстоящите избори, а за целта е необходимо да си направите партия? Като въпрос, но аз ще ви помоля по-балансиран отговор, за да не бъдем санкционирани от СЕМ, защото един краен отговор, разбирам, че сте емоционален и вероятно всеки гражданин в България има натрупана емоция, но просто малко така ще ви помоля по-балансирано, за да можем да пуснем отговора, да не бъдем санкционирани от СЕМ. Ние сме гражданско сдружение и това искам да бъде пределно ясно. И в член 1 от устава на ГОРД е заложено, че сдружението е създадено единствено и само за защита интересите на гражданите и не обслужва отделна партия, политическа коалиция или лице, действащо на основание Закона за политическите партии. Ние сме от тази огромна част разочаровани политически привърженици, които са засрамени от своите минали възторзи и проточената си наивност. Ние сме от тези, които признават, че политиката е едно от имената на нашата глупост. Затова на този етап ние сме за граждански консенсус, който предполага ядро на ценностно съгласие. И това ядро не е предмет на партийна платформа. Защото считаме, че гражданският стил не е задкулисен. Гражданският стил изключва съюзи с провалени лидери. А в българската политика, за съжаление, са останали само такива. Що се отнася за другия въпрос, ляво-дясно център. Ляво-дясно център в България са превърнати в фикции за партийна употреба. Те предизвикват единствено враждебност и разделение сред гражданите, като пробуждат колективни спомени. Примерно комунизъм, антикомунизъм. Ценностите, искам да кажа ясно, че ценностите според нас не са леви, нито десни. Те са вечни. Или ги има, или ги няма. Ние считаме, че в България ги няма. И ще ви дам пример с парламентарно представените български партии. Кой е ляв, кой е десен, кой е център. Какво дясно са ГЕРБ? Каква дясна идеология провеждат ГЕРБ? ГЕРБ не е идеология. ГЕРБ е власт. Тотална, брутална власт, която управлява от името на властта за интересите на олигарсите, за сметка на умиращата държава. Обърнете внимание в милата ни татковина как правителството на ГЕРБ се върти като в един омагьосан кръг и не може и да реши и един проблем на българските граждани. Забравихте ли как лобират по телефоните? Забравихте ли как изпълняват задачи на богатите? Как разследват и разкриват само това, което олигарсите им разрешат? Какво дясно е това? От тук възниква и необходимостта от промяна на Конституцията, защото липсват механизми за реално разделение на властите. Бойко Борисов
под натиска на своите господари олигарси, внася проектозаконите в Народното събрание, неговото мнозинство ги приема единодушно и ги прави факт. Изпълнителната власт ги привежда в действие. Проблем му бе само съдебната власт и затова той с зъби и ногти се пребори, за да може да овладее Висшия съдебен съвет и по този начин цялата власт в държавата да се съсредоточи в ръцете на едно лице. Това е описано още през 1748 година от Монтескьо в книгата му за духа на законите и се нарича деспотизъм. Това е дясното в българската политика. БСП. Какво ляво са БСП? Как изразяват и защитават интересите на хората на труда? Какво ляво имаше в тройната коалиция? Какво ляво имаше в заменките? Какво ляво имаше в плоския данък, който всъщност защитава интересите на богатите, не на хората на труда? Да разбирам ли, че няма да участвате в може изборите? Да разберете, да. И ще ви кажа защо и ви обяснявам защо. Да, аз разбирам, но Монтескьо, например, е бил привърженик на монархията. В този дух, предполагам, че сте го чел, след като го цитирате подробно. Значи ли, че вие приветствате едно монархично управление като алтернатива на сегашната политическа ситуация в България и алтернатива на решенията, които биха били дадени в днешната икономическа ситуация в света? Значи въпросът вие се риск да ви обидя малко объркващ, тъй като ние представяме гражданите и сме за реформа в цялата страна на основа на широка основа на гражданите, а не, точно го ви говоря, против деспотизма, а не на монархическо управление или концентриране на властта в едни ръце. Това исках да ви кажа. Искам да ви доизкажа защо няма и ляво и дясно в българската политика, тъй като ме прекъсвате и не мога да отговоря на въпросите. Говорим за лявата българска политика, за БСП. Погледнете какви хора са в тяхното ръководство. Погледнете какви хора искат да оглавяват. Вижте, че това са бизнесмените, олигарси, едри капиталисти. Мислите ли, че тях ги интересува, че народът бил беден, бил гладен, мизерстващ? Мислите ли, че тези хора са способни да дадат нещо на хората? Не. Тези хора не дават нищо на никого. Най-малко на избирателите си. Това е лявото в българската политика. Крайна деградация. Тотална деградация като идеология, като социална справедливост. За ДПС, за център. Какъв център е ДПС? За какви десни завои Ахмед Доган ми говори в провеждането на политиката си? Нали тяхната политика е толкова център дясно, колкото е и морална политиката на лидера им. Ахмед Доган. Какъв е Ахмед Доган? Един архикрадец. Човек без срам, без морал, достоен син на държавна сигурност. Пародиен образ на идеята за промяна, за либерализъм, за демокрация. Не се срамува да каже, че търсенето на морал в политиката е вредно за държавата. Инструмент на олигархията, чрез която провежда само нейните интереси. Крайен цинизъм. Крайен цинизъм. Единствената му цел е да бъде митологизиран при живе. Вижте с кого се е обградил, каква олигархическа камарила има и около него. Вярва ли някой, че човек като Данчо Ментата, така известният, на когото една плочка в банята струва 800 лева, може и ще защитава интересите на Бай Хасан с напусканите ръце? Вярва ли някой, че човек като Делян Пеевски, който издаваше вестник Атака, душманите на турски етнос, е народен представител от ДПС и защитава неговите интереси? Да, ИПК Родина, собственост на Пеевски, издаваше вестник Атака, а сега хвали угоднически властта, в частност премиера. ДПС, Атака, ГЕРБ, БСП, ляво, дясно, център в България. Мислите ли, че има нещо такова? Това е политическата чалга в България. Парламентарно представените политически сили играят театър пред очите на избирателите, а всъщност зад гърба им се договарят и облагодетелстват. Смисълът на българската политика в момента е да бъдеш преизбран, без значение на каква цена. Затова няма и демокрация в България. Затова се борим за демокрацията.
Защото колкото и парадоксално да звучи, комунизмът в България е жив и той ще си отиде с последния десен и с последния ляв. Димитър Петров, Life News. От една страна обявявате как всички в момента съществуващи парламентарно представени партии са вредни, те са партии на прехода и те спират настъпването на демокрация. Т.е. вие се обявявате против всички партии. От друга страна обаче заявявате, че не желаете да се включите в политическия процес и да инициирате създаването на партия, която да бъде алтернатива на досегашните. Как при тази ситуация ще се промени нещата, когато от вас чуваме само критики, без реални действия в посока тяхната промяна? С това започнах, че ние трябва да събудим гражданското общество, защото партиите са просто един посредник между интересите на гражданите и държавните структури. В момента нямаме нито гражданско общество, нямаме и партии, които да бъдат посредник на интересите на гражданите. За да съществува демокрацията, за да се развие нормалният демократичен процес, на първо място трябва да създадем ефективно гражданско общество и последствие самото то може да намери изразител на своите интереси. То може да е в основата, която вече да изгради нова партия, нови партии, които вече да провеждат неговите интереси. Но пътят започва от формирането на гражданското общество, защото гражданското общество се бушува в цяла Европа, в целия свят. Виждате къде има на в най-различни страни, които даже будят очудване, само в България гражданското общество като че ли спи мъртвешки сън. Споменавате да се събуди, да се създаде гражданско общество, но може би знаете, че плуралистична политическа система може да се формира в рамките на 6 месеца. Действаща пазарна икономика в рамките на 10 години, но за гражданско общество трябват минимум 50. Междувременно не е ли по-добре да се създадат някакви партии, които да бъдат наистина реална алтернатива на сегашните? Или да чакаме още 2-3 поколения, докато имаме гражданско общество? С този си въпрос всъщност показвате срещу какво искаме да променим в страната. Искаме да променим на първо място мисленето. Искаме да променим това, че хората да не мислят, че гражданско общество някой ще им го даде след 50 години, а че гражданското общество съществува в тях, че те трябва да го инициират, а не да чакат някой да му го даде на готово. Вижте какви са хората, обикновеният човек. Свили са в чурупките си, в дома, в работата си, псуват пред телевизорите и очакват някой друг да им оправи живота. Нали, трябва да покажем, че и ние сме участници в този живот. Че и ние искаме нещо да променим, че и ние искаме правата си. Кой ще чака 50 години? Мисля, че търпението ни вече се е изчерпало. Господин Маринов, за да съществува едно движението, трябва да се финансира по някакъв начин. Откъде се финансирате вие? Колко хиляди или стотин са вашите членове? Има ли бивши политици, които са близки до вашето движение? Вие какъв сте в движението и в този ред всички останали неща? Ние сме гражданско сдружение. Това ще рече, че не сме партия, а сме неправителствена организация. Неправителствените организации могат да се финансират от членски внос, както и от всички други позволени от закона средства. В нашето движение се различава от партиите и от другите под факта, че при нас няма платени функционери. При нас принципът е на доброволчеството и всеки, който желае да изстрада с нас промяната, е добре дошъл. Ние няма да плащаме на никого, за да се почувства свободен. Всеки трябва да достигне сам до това състояние. Що се отнася до политически лица?
В нашата партия